Разнообразие от вечни детски истории ще откриете в книжките от поредицата «Вече мога да чета». Това са книжки предназначени за деца, които се учат да четат, но искат да се усъвършенстват, докато четат интересни и завладяващи вечни истории, написани на лесно разбираем език. Сред историите ще откриете вечни класики, като Котаракът в чизми, историите за Ешко Бешко, Зайо Байо, Лъжливото овчарче, Дядо Вади Ряпа и още много други приказки. Заповядайте в света на приказките с книгите от поредицата Вече мога да чета от издателство Пан.